тези страни да продължат със своите усилия. Благодаря. Сега госпожа Хюсменова. Моля. Уважаеми колеги, от месеци се обсъждат аргументи в защита на присъединяването на България и Румъния към Шенген. Днес те отново получават гласност, за да бъдат чути от тези, които се поставят над правилата. Днес повтаряме, че неприемането на страните е неоправдано и е нарушение на процедурите поради доказаната им техническа готовност. Изтъкваме, че се прилагат двойни стандарти, дори дискриминация. Говорим за криза на доверието в целия съюз и за политически популизъм в страните, които са против присъединяването. Предупреждаваме, че сме на път да загърбим ценности като равноправие, солидарност, сътрудничество. Надявам се, че няма да станем заложници на скептицизма, подхранван и от тежката криза. В противен случай аз се присъединявам към идеята за преосмисляне на процедурата за вземане на решение на Съвета с единодушие, особено когато тя се упражнява в ущърб на законодателството. Thank you very much. I now turn to Mr. Szegedi, and you have 1 minute. Благодаря. Следващия оратор, извинете, господин Шегеди. Аз много съжалявам, че България и Румъния не могат да бъдат